Още зверски вкусно от Митко Цветков е втората част кулинарни изкушения, в които Бати Мити е събрал изпитани домашни рецепти, които споделя с вас. Митко споделя, че с рецептите, които дава, му се иска да убеди всеки човек, че може да готви и да прави домашни деликатеси, независимо колко време разполага. И тук ви очакват много вкусотийки, с които да отрупате масата. Описани се стъпка по стъпка в снимки всички рецепти. Митко обяснява подробно за осоляването на пастърмите, приготвянето на филета и контрафилета. Различните видове пастети и отново много полезни съвети, лично от Бати Мити. Към всяка една рецепта ще намерите грамажите, описани в табличка, и до нея празна такава, която вие можете да попълните с грамажите, с които вие разполагате за приготвянето на деликатесите. Още зверски вкусно от Митко Цветков е за ценителите на вкусната домашно приготвена храна.